Здравейте хора и добре дошли в новото видео. Аз съм Преслав и днес ще играем на Brawl Stars. Както виждате, сега ще покажа моите герои. Ето ми героите. Това са моите героичета, които аз имам. Това са мистическите герои. И ето тук. И ето сега. И сега играем не на тази карта, сега ще видите на коя карта ще играем. И ще играем. Това е Биби, по принцип, ако не я знаете, това е Биби. И днеска играем на Brawl Stars. Това е Биби, аз принцип играех за нея. Ма то контролерите хора майче са ми разменени. Пак го видите и може би ще убивам някого. И това видео не успяхме да спечелиме Brawl Stars. Хора случва се понякога загубваме от Brawl Stars, но не е проблем. Ще загубихме. Благодаря, че гледахте това видео. Ако искате, абонирайте се за моя канал за следващи игри. Чао!